Няма да скрия, че действително срещата има и политически характер, тъй като се намираме в хода на предизборната кампания. Аз ви благодаря, че се отзовахте на тази среща в съботен ден. Във всички случаи за нас е важно да се чуят много мнения, да се чуят различни мнения, да се чуят и критични мнения, защото сме наясно, че не всичко и в страната, и ние като досега действаща администрация сме сторени, и да се опитаме да усетим пулса на вашите очаквания. През изминалия мандат беше изключително тежко, не само това, което ежедневно се случва и минаваше през вашия работен график, но и начинът, по който администрацията и Общински съвет трябваше да подкрепи, да подпомогне съществуването на болницата. Успявахме да подкрепяме, според възможностите на общината, системата на здравеопазване в община Свищов. И го казвам това не като начин да си припишем някакви заслуги, да си изтъкнем, а като това, че ние сме единствената градивна сила, която не само, че до момента прави това нещо, но имаме и план как в бъдеще нещата постепенно да се подобряват, а може би радикално да се подобряват. Дали е много, дали е малко, естествено всички сме в очакване на повече възможности, на повече неща, но това, което успяхме да получим, трябва да го оценим. От друга страна, нещо, което трябва да, и господин Димитров го отбеляза, факта, че с оскъдните ресурси на общината ние сме извели като приоритет съществуването на болницата и подкрепата на болницата. Администрацията, господин Благов, не е отстъпил от този приоритет. Смятахме, че това е изключително важно, защото човешкият капитал е най-важен за една територия, за една общност и ние смятаме, че този човешки капитал, с който разполагаме в община Свищов, заслужава качествено здравеопазване. И имаме една идея, която смятаме през следващия мандат да реализираме. Да изградим ново крило. Не говоря нито за закриване, нито за преместване, говорим за добавяне на нещо, което обаче да е в много по-добра съвременна кондиция. Убедени сме, че в това е разковничето на подобряване като цяло на обслужването. И същевременно възможността вие да се концентрирате върху вашите занимания, върху това, в което трябва да сте добри и сте добри, а не да се занимавате с битовизми ежедневно. Това е начинът ние да подобрим нещата. Убедени сме, че може да се постигне. Смятам, че екипът, който беше в миналия мандат, начало с господин Благов и с съветниците, които бяха в коалицията, бяхме изключително градивна сила. Аз няма да казвам за тези проекти, това беше достатъчно вече добре казано, аргументирано защо и какво всъщност то е основополагащо за следващото развитие на болницата. Бих добавил, че участието ни е по-скоро като топлата връзка или бих казал гореща връзка в много моменти. Вие, колеги, знаете за това, което се случваше в началото, какви проблеми имаше в болницата, как непрекъснато водихме разговори и бих казал, че бяха добре приети от администрацията на общината и резултатите до момента са, че нашата болница е в сравнително добра кондиция. Това ли има друга тема през всичките тези 16 години, откакто съм кмет, да има толкова много коментари, толкова много охулвания. И малко хора, струва ми се, си даваха сметка, че охулванията може би нямаше да съществуват, ако нямаше вас. Защото тогава нямаше да има и болница. Затова искам от сърце да ви благодаря за грижите, които полагате. За грижите, които полагате и в настоящия момент и за онова, което ще се случва и за бъдеще. Защото аз съм убеден, че болница в Свищов ще има. Тук съм за пореден път да поискам от вас доверието за следващ управленски кметски мандат, за следващ мандат в управлението на местното самоуправление. Вие сте част от тази общност на Свищов, от тази проекция, която може да формира позиция, която може да формира поведение в останалата част на свищовската общественост.
За това доверие съм днес аз пред вас и ви моля, ако вие мислите, че пътя, който ние сме избрали, е правилен, отново да ни подкрепите, както между прочим сте го правили в 4 последователни мандата. Да успеем да съхраним този екип, да успеем да съхраним мотивацията, която имаме, вътрешната мотивация, за да вървим и да реализираме процесите напред. Много се радвам, доктор Данов, че също е тук. Аз бях общински съветник в мандата 2003-2007 година. Имахме добра колаборация с господин Благов. Ние бяхме част от един общ екип в качеството му на общински съветник и знам по какъв начин сме дебатирали, по какъв начин сме се отнасяли. Много е тревожно, ако дойде алтернатива, която да бъде свързана не с интересите на общината, а на нещо много по-различно. Благодаря ви безкрайно много за всичко това, което вършите за жителите и за здравеопазването в община Свищов.